Стара Загора бе домакин на срещите от третия и четвъртия кръг на регион Загоре при Юноште. В първия си матч отборът на Берое, ръководен от треньора Бойко Миленков, загуби от фаворитите в групата с 54 на 79 точки. Във втория си матч старозагорци успяха да постигнат победата на Черноморец Бургас с 83 на 79 точки. В другите срещи от турнира, играни в общинската спортна зала, Делфин победи Черноморец с 88 на 59 точки, а в матча за определяне на първото място Тунджа разгроми Делфин с 88 на 59 точки. В класирането старозагорци заеха трето място с актив от 5 точки след една победа и 3 загуби.